Представяме ви отлична възможност за покупка на двустаен апартамент в комплекс Роуз Вилидж, разположен в южната част на Слънчев бряг, само на 200 метра от плажа и в близост до популярния Какао Бич. Мястото предлага комбинация от спокойствие и удобства. Жилището е с обща площ 75 квадратни метра. Намира се на първи етаж и е разпределено последният начин. Светла дневна с кухненски бокс. Уютна спалня. Баня с тоалетна. Голяма тераса с директен изход към басейна. Апартаментът се продава напълно обзаведен и оборудван, готов за лично ползване или отдаване под наем. Комплексът разполага със следните удобства. 2 басейна с детска секция и бар. Детска площадка. Ресторант и заведения. Супермаркет, магазини и автобусна спирка в непосредствена близост. Не забравяйте да се абонирате за още изгодни оферти. Цената на имота и допълнителна информация ще откриете в описанието и коментарите към това видео. На разположение сме за вашите въпроси.